Здравейте! Днес ще приготвим макарони на фурна. В дълбока тенджера сваряваме 500 грама макарони. Докато се варят, приготвяме заливката. В купа смесваме 4 яйца, 2 супени лъжици захар, 1 ванилия и 800 мл мляко. След като се сварят, макароните се доотсеждат и се поставят в тава. След това се покриват с заливката. Пекат се около 20-30 минути на 180 градуса в предварително загрята фурна. Добър апетит!